Здравейте, приятели, какво става, пичове? Извинявам се, така. Не знам как ме виждате на камерата. Надявам се наистина добре да ме виждате. И така ще си поговорим за клуба Манчестър Юнайтед. Това е един от най-добрите клубове също в историята като цяло на футбола, един от най-успешните на Англия. Понеже има много неща за говорене, съм си направил един кратък план, за да не забравя нищо, защото не искам да забравя нещо и после да ме питате, нали, защо не говори за Едикой си. Така, отборът има 3 шампионски лиги, 20 пъти е шампион на Англия, 11 FA купи и още какви ли не купи, турнири, трофеи. И така, клуба няма нищо особено след създаването му. Но едва така наречената ера на сър Алекс Фъргюсън. Това за мен е един от любимите ми треньори. Аз имам няколко любими треньора, които просто са великолепни. Сър Алекс Фъргюсън просто перфектният треньор. Неговата ера от 86 до 2013. Всичко много добре. Неговия специален начин на игра много ме радва. Това ме радва, че дори да губи много, той не прибира отбора си отзад, той изкарва всичко отпред и мачки, и мачки, и казва: дайте, момчета, вие сте отпред. И много ме радваше това. Помня си, сякаш беше вчера, още като беше менеджер на Юнайтед, но ме кефеше като губеха Юнайтед в... Не, че ме радваше, нали, когато Юнайтед губеха, но когато губеха в... вече с 1-0, с малък резултат в 80 някоя минута, и сър Алекс Фъргюсън показва се часовника и го сочите и ги питаше така с ремената: какво правим, момчета? Ето тогава наистина много се мотивираха, това ми пълнеше душата, почваха да правят някакви разигравания, подавания и така нататък. Наистина много красиво и така, просто прекрасно. И след като става 2013 година, т.е. миналата година, застъпва негово място с пенсията на сър Алекс Фъргюсън Дейвид Мойс, така наречената от мен черна овца в Манчестър Юнайтед. За мен проблема на Дейвид Мойс в Юнайтед не е, че е лош треньора. Като цял Дейвид Мойс не е лош треньор, нищо против покрай него. Обаче той третираше играчите от Манчестър Юнайтед като тези в Евертън, а той в Евертън просто прилагаше много дефанзивен футбол, нареждаше играчите пред наказателното в Юнайтед. Именно заради това не му вървеше футбола, защото наистина тези играчи, които бяха в клуба, повечето играчи не са се изменили някъде от 20 години насам. Ето един Райан Гиггс, 40 години, най-накрая се пенсионира. Този играч е откакто е дошъл сър Алекс Фъргюсън в клуба някъде там. И мога само да кажа, че тези играчи са свикнали да ги третират, да им казват: давай животно, мачки, отиви пред вратата, стой пред вратата, получаваш подаване и вкарваш гол. Те не бяха просто свикнали с толкова дефанзивен футбол. Те бяха свикнали, когато ги атакуват, да върнат, да отнемат топката, да се организират бързо, да тръгнат, да нападат и да вкарат гол. Но Дейвид Мойс не им позволяваше това нещо да го правят наистина. И така. И Дейвид Мойс го уволниха около година по-късно. И сега за временен треньор беше Райан Гиггс. Той беше играещ треньор. Само Райан Гиггс пуска Райан Гиггс в игра. Това много ме изкеф един под коментатора на Диамана, така го каза: Райан Гиггс пуска Райан Гиггс в игра. Което наистина си беше така, де. Така и така, като играеш треньор, първи мач беше срещу Норвич, успех на Манчестър Юнайтед с 4-0, третираше ги горе-долу както сър Алекс Фъргюсън, атака отпред, момчета. После пак имаше 2-3 лоши мача и сега стигаме до тази година, когато Ван Гал идва и започва да прави някакви реформи в клуба. Трансферите в Манчестър Юнайтед са си много добри. Моран Фелайни е едно добро попълнение. Него може да се използва много добре в центъра, за да отнема високите топки, а пък може и да го сложиш отзад в защитата. Ако не трябва пък много да се пропуква, го слагаш и стават петима отзад. Това е много хитро, защото той ще сваля високите топки и той на корнерите и пряк свободните удари на статичните положения е много полезен, защото той е много висок и може много лесно да бучи топките с глави във вратата. А сега Ван Гал чита днеска цял ден новини из нета. Ван Гал прави реформи в клуба, застрашени са 19 играчи от махането им. Ами какво ви кажа, приятели, просто не мисля, че веднага трябва да маха играчите. Той веднага помисли да махне малко по-старичките.
но аз не съм съгласен с неговото мнение. За мен трябва да има в отбор, мога да е пълен с младоци, нали, кеф си ме като цяло. Например, отбора да вземем в Англия Саутхемптън. Това отбора на Англия има най-много англичани чисти в него. Те там са и най-млади играчите, най-младия отбор в Англия го водят, че е Саутхемптън. И да, играчи са на по 20, на 21, на 19, има... Мисля, че имаше един на 16 дори и той... Вау, той е само една година по-голям от мен. Играе за Саутхемптън, но както и да е. Така, Ван Гал веднага иска да ги маха играчите. Както казах, не съм съгласен с него. Защото трябва да има някой по-стар, който да учи момчетата, младите, да им показва как се прави това онова, за да са готови за големия бой, като излязат в някой матч за Шампионската лига. Вече те да, нали, да знаят, да ги е получил по-опитни от тях и без него да могат да се справят, да поразцъкат. Наистина, това е, което мисля за Ман Юнайтед. Ван Гал, аз вярвам лично в него, че Ван Гал тази година ще може най-спокойно да си ги докара до трето-четвърто място, даже отгоре. Та година чистите претенденти за титлата си Ливърпул, Челси, Ман Юнайтед и Ман Сити. Това според мен са, ли, това според мен е, тази година ще се борят най-много за титлата. Ливърпул, да, Ливърпул, планът им бил за, след, за тази, за този сезон, който идва да направят успех от този, който мина току-що. Наистина, Стивън Джерард, много ми е тъжно, че може да се пенсионира и да не получи медал от Висшата лига. Това е, което мисля за Манчестър Юнайтед, приятели, надявам се да ви харесва клипа. Вотвайте!